Малта изглежда ще приеме спасителния кораб Lifeline с над 230 мигранти на борда, блокиран в международни води в Средиземно море, да влезе в едно от нейните пристанища, след като Италия отказа, съобщи говорител на френското правителство. Решението е било договорено в понеделник от френския президент Емануел Макрон и малтийския премьер Джозеф Мускат, посочи говорителят Бенджамен Гриво европейско решение може да е влизането на кораба в пристанище в Малта. В момента това е решението, което се оформя, каза Гриво по радио РТЛ, без да даде повече подробности. Той отбеляза, че Франция ще е готова да изпрати там екип, за да се запознае с индивидуалните му оби за убежище. През последните седмици корабът е втория спасителен съд, разкрил дълбоките разделения в Европа по темата за разпределенето на беженците и економическите мигранти, припомня Ройтерс. Германският неправителствен кораб Lifeline е спасил мигрантите, сред които има деца и бремени жени в четвъртък, но от тогава се намира в Средиземно море, след като Малта и Италия отказаха да го приемат. Лидерите на Евросъюза в неделя не успяха да излязат с обща позиция по миграцията и ще се опитат отново да го постигнат на срещата на високо равнище в края на седмицата. По-рано този месец Аквариус, кораб с повече от 600 мигранти, беше блокиран по подобен начин, преди да бъде приет от Испания.